Уважаеми колеги, днешното изнесено заседание на Комисията по земеделие, храни и гори в 49-то Народно събрание се провежда по инициатива на министъра на земеделието, господин Кирил Вътев, в Министерство на земеделието с цел комисията да бъде информирана с готовността на екипа на Министерството да представи законодателни изменения вследствие на консултациите с неправителствения сектор и поисканите от тях промени в законодателството. Затова и днешния дневен ред е с една единствена точка. Първият закон, който министър Вътев анонсира, е закон за Аграрната камара, в това число и закон за браншовите организации. Защо за Аграрната камара? Защото знаем, че от една година насам има вече две аграрни камари, има и други организации на производители. И като част от закона за Аграрната камара разработваме закон за браншовите организации, тъй като тя, Аграрната камара, ще бъде организация на организации. Първите текстове по този закон трябва да са готови до края на месец март. Закон за собствеността и ползването на земеделските земи. От този законопроект мина обсъждане през Консултативния съвет по поземлени отношения. Изготвени са много детайлни текстове. Папката е готова и е раздадена на народните представители за обсъждане. Можем да кажем, че всички желания, които бяха споменати, ползването приоритетно на животновъден обект, който е най-близо до пасището, приоритетно да кандидатства за това пасище. Местни земеделски стопани, които са от дадената община, с приоритет да получават от общински поземлен фонд и от държавен поземлен фонд земя за плодове и зеленчуци и за животновътство, и чак след това да се пуска на свободен търг. Ще се запознаете с текста. Това са ключовите неща. Промени предстоят в Закона за храните, в Закона за подпомагане на земеделските производители. Промени в Закона за виното и за спиртните напитки трябва да бъдат внесени до 15 февруари. По Закона за арендата предстои разработване на законопроект. Закон за кооперациите. Всъщност, ние искаме да направим закон за кооперативите. И след консултации с експерти от чужбина, този законопроект в момента се работи от един от най-добрите експерти по темата в Европа и очакваме до края на февруари. Той много добре познава българския закон за кооперациите, да ни предложи изменение в закона за кооперациите, което ще е по-леко, отколкото да направим чисто нов закон за кооперативите. Така че ще има закон за изменение и допълнение на закона за кооперациите, където ще бъдат регламентирани кооперативите. Последният закон е законът за правила на доставка по агрохранителната верига. Чисто нов закон, такъв не е имало досега. Мина едно обсъждане между браншовите организации и вътрешноведомствено обсъждане. Има страшно много забележки. Сега е преработен текста и в понеделник, предстоящия най-близкия понеделник, ще бъде пуснат отново за обсъждане. От Националната овцевъдна и козевъдна асоциация коментираха промените в поземления закон, свързани с пасищата. Нашите предложения относно промените в закон за собствеността и ползване на земеделските земи да се дава приоритет на животновъда при разпределяне на пасищата и ако спрямо локацията на животновъдния обект и ако няма пасища в съседното землище, това разпределение да продължава в други землища. Тоест, а що се касае до разпределението на подобни споразумението на подобни площи, то трябва да касае единствено и само ливади. Да, за ливади сме съгласни, нека да се прави подобно изключение, нека да се прави споразумение без да има животновъда в други землища животновъдния обект, но не и когато става въпрос за пасища. Това по никакъв начин нито е логично. Това просто едни хора, които имат, да, вие сте прави, господин Тошев, 2000 животни, имат 25 000 декара пасища, в замяна на това 99% от животновете в Смолянска област не могат да вземат и наполовина на половината на това, което имате. Запознат съм със случая и не мисля, че за един такъв единичен случай, най-вече в Смолянско, за няколко
пак казвам, животновъдна, трябва да се прави промяна в такъв закон. Има фундаментални принципи, които ние сме предложили в закона и настояваме от години. Пасище в близост до животновъдния обект. Почнат ли да се правят тези изключения, вие ги виждате виртуалните животни. Те са точно защото има подобни изключения. И ще да имаме пасища на 80 км, на 100 км и т.н. само и само да участваме в споразумение. Аз мисля, че това не бива да е абсолютно в духа на закона да бъде в помощ на фермерите. На фермерите в помощ ще бъде тогава, когато има едно справедливо разпределение с приоритет на местните животновъди. Уважаеми господин Караколев, не става въпрос за Смолянска област, става въпрос за Софийска област, става въпрос за Благоевградска област, става въпрос за Видинска област, става въпрос за Монтанска област, за Бучанска област. Аз мога да ви дам и имената на хората, които са потърпевши от сегашния текст на член 37Ж. 250 кози в Костенец, 2500 овце в Пожарево и включително, не искам да указвам, но и господин Зоров. Не, не е това причината. Те са безброй тези случаи. Това, че е господин Зоров или господин Георгиев от Костенец или господин Кръстанов, това са реални животновъди. И не е само Смолянска област. От Българската асоциация на собствениците на земеделски земи предупредиха. Резултатът от писане на законодателни промени, особено в сфера като поземлените отношения, под натиск, бързо, за да се отговори на някакви искания извън нормалната програма, която си е заложила и правителство, и изпълнителна власт, и законодателя налога, включително, който ги е подкрепил и избрал, води до положения, в които ще настъпи правен административен хаос допълнително, във връзка с което ние винаги, нали, сме призовавали за разум, законност и, нали, все пак някаква прозрачност при взимането на решения. По отношение на бързането или недостатъчната прозрачност, при условие на създадени консултативни съвети, на които очевидно вие присъствате, представяне пред Земеделската комисия, доколко смятате, че не е бърз един процес законодателен, като времева рамка, че нещо, което се говори много преди протестите в момента, тези искания са отправени, аз смятам, че е напълно нормален този диалог. Те искания не са от вчера, когато протестират, или от днес. Тези искания са от месеци назад. Няма никакво бързане, вие се събирате, има консултации и в момента това се презентира пред народните представители. Утре пак има консултативен съвет, но идва нова кампания. Трябва така или иначе това, което е консенсусно, за което всички са съгласни, че има дефицити, че има начин на решение да се направи. По никакъв начин не мога да приема вашите твърдения, че под натиск и бързано се вземат. Благодаря на госпожа Танева, че каза това, което исках и аз да ви кажа. Напълно се покрива, но искам да ви попитам като не юрист, ви сте юрист. Ако вие сте животновъд в община Ихтиман и по адрес и ви дам пасещи в община Пазарджик, ще ви разкрепостя ли? Понеже казахте, че по този начин закрепостяваме животновъдите. Точно това ще ви отговоря, тъй като да приемем, че община Ихтиман и община Пазарджик са съседни общини, с това, което се предлага в момента, някой, който е на границата, живее в община Ихтиман, но е на границата, в населено място, на граница с община Пазарджик, но се води в община Ихтиман и по постоянен адрес е там, и там е центъра на жизнените по интереси, там е домакинството. По тези текстове, които вие сте предложили в бързината, той няма да може да получи възможност да ползва пасища от другата страна на браздата в съседната община Пазарджик, поради простата причина, че няма постоянен адрес в община Пазарджик, макар че постоянният му адрес е в Ихтиман, а обекта му, където му е животновъдия, е на 100 метра, но в община Пазарджик. Понеже господин Каракаш е взел отношение, вече няколко пъти ни се налага да спорим на темата по член 37В и това, че незаинтересована страна по този член постоянно се налага да спорим по темата, защото член 37В обхваща основно производителите. Относно дефиницията местен фермер, предложението наистина е на организациите на животновъди, организациите на зърнопроизводители, плодове и зеленчуци и обхваща единствено и само Държавния поземлен фонд и отново Асоциацията на собственици на земеделска земя не би трябвало да е заинтересована страна тук. Процесът по прецизирането на законодателните промени остава отворен. Според програмата на правителството, крайният срок за поземления закон е до края на месец февруари.